Корупцията, протестите и свободата на медиите – част от доклада на Брюксел за България. Има нужда България да направи повече, за да свърши задачите, заложени в препоръките. Как опозицията и управляващите прочетоха написаното. Ново огнище на COVID-19 в Търговище пред БНТ главният държавен здравен инспектор отново повтори, че затягане на мерките поне на този етап не се налага. Яростен сблъсък в първия телевизионен дебат между Байден и Тръмп. Няма да отговоря на въпроса. Защо няма да отговорите на въпроса? Въпросът. Ще мутнеш ли, човече? Кой е победителят и кои бяха най-запомнящите се моменти? Това са късните новини по света у нас в сряда, 30 септември. Добър вечер. Тежък пътен инцидент в Пловдив. Тази вечер по информация на БНТ има загинал. Деница Турньова включваме с повече информация. Добър вечер, Дени. Здравейте, намирам се на пътен възел Скобелева майка. Именно тук се е случил тежки инцидент тази вечер. Потвърждаваме, наистина с загинал, а по неофициална информация, с която БНТ разполагам, се касае за полицейски служител. Нещо повече, това е дългогодишния служител на 6-то РПУ и до днешния момент, до сега, настоящ заместник шеф на районното полицейско управление Пламен Петков. Сигнал за инцидент е подаден малко след 19 часа. Това е което знаем до момента. Сигналът е бил за обърнат в дерето автомобил. Дошлия на място полицейски патрул е установил, че всъщност се касае за тежък инцидент с техния колега, който, казва се, е загинал на място. До момента все още не е ясно поради какви причини колата му се обърнала от виадукта и е паднала долу в дерето. Всеки момент предстои автомобил на пътна помощ да направи опит да изтегли колата. По информацията, с която ние разполагаме, отново казвам неофициална, защото тук всички полицаи, които се намират в момента и все още тече оглед на место происшествието, са изключително разстроени и разбираемо става дума за техен близък колега. Утре загиналите трябвало да подаде документи за пенсиониране. На финала искам да кажа само, че движението тук на Скобелева майка, който е един от постъпите към автомагистрала Тракия, не е затворено, но шофьорите трябва да се движат с повишено внимание. Дани? Деница Турньова за тежката катастрофа край Пловдив. А водещата европейска тема днес. Брюксел очаква повече от българските власти в борбата с корупцията, контрола върху главния прокурор и свободата на медиите. Еврокомисията представи за първи път докладите по новия механизъм за върховенството на закона. Те вече засягат всички държави членки, отбелязани са усилията на страната ни в борбата с корупцията, но Европейската комисия очаква повече окончателни присъди по дела за корупция по високите етажи на властта. В доклада се отбелязва още, правосъдната реформа трябва да бъде завършена, като се вземе предвид становището на Венецианската комисия по отношение на отчетността на главния прокурор. Докладът констатира, че са започнати разследвания и са повдигнати обвинения за корупция по високите етажи на властта. Липсата на резултати в борбата срещу корупцията обаче е една от основните теми на протестите в страната. Липсата на прозрачност по отношение на собствеността на медиите е притеснителна. Има установени връзки между политически актьори и медии. Все още има недовършена работа, редица реформи са в ход, затова механизмът за сътрудничество и проверка на България все още не е отпаднал. Това беше посланието на заместник-председателя на Еврокомисията Вера Юрова, изразено пред БНТ след представянето на докладите. В доклада за България в частта за прокуратурата се казва, че през последните години са извършени редица реформи, но отчетността и властта на главния прокурор остават предизвикателства. Според Брюксел всички прокурори и следователи де-факто са подчинени на главния прокурор. Припомня се, че липсата на възможност за разследване срещу него е въпрос повдигнат не само от Еврокомисията, но и от Съвета на Европа и Европейския съд за правата на човека. Във връзка с борбата с корупцията като положителен елемент
документ се отчита подобреното сътрудничество между органите, които се занимават с това. Споменава се, че през първата половина на 2020 година са започнали разследвания на високо ниво и са повдигнати обвинения по някои дела, но въпреки това се очакват повече окончателни присъди по делата, свързани с корупцията по високите етажи. В доклада се казва, че липсата на резултати в борбата с корупцията са сред причините за протестите в България. Непрозрачната собственост на медиите също предизвиква безпокойство в Брюксел. Според Еврокомисията са установени връзки между политици и медии. В доклада се казва, че някои асоциации за свобода на медиите съобщават за физически и онлайн атаки срещу журналисти. Комисарят Вера Юрова коментира пред БНТ, че новият доклад за върховенството на закона все още не е изместил изцяло стария механизъм за сътрудничество и проверка. Все още виждаме недовършена работа. Редица реформи са в ход. Имаме много интензивно сътрудничество между комисията и съответните експерти. Има нужда България да направи повече, за да свърши задачите, заложени в препоръките. Идеята в бъдеще е един ден механизмът за сътрудничество и проверка да премине в този доклад за върховенството на закона. Комисар Юрова, ще има ли следващ доклад за България в рамките на механизма за сътрудничество и проверка? Зависи как България ще се справи с препоръките. Целта на новия механизъм е превантивна. Той няма да заменя другите инструменти, с които Брюксел реагира на по-сериозни проблеми, свързани с върховенството на закона в държавите членки. Очаква се докладите за страните да станат основа за преговори между европейските институции при обвързването на върховенството на закона и получаването на евросредства от Европейския бюджет и Фонда за възстановяване. Реакциите у нас, докладът на Еврокомисията за България е обективен и положителен, отчете правосъдният министър. Опозицията определи изводите в него като опис на държава, която се управлява задкулисно, корумпирано и безконтролно. Според ГЕРБ, докладът е потвърждение на необратимостта на реформите у нас. Минути след оповестяването на евродоклада, правосъдния министър Десислава Ахладова посочи една от ключовите констатации в него – акциите срещу лица по високите етажи на властта. Става въпрос за министри, заместник-министри, народни представители, кметове на общини и райони. България ще продължи с проекта за нова конституция и промените в наказателно-процесуалния кодекс и закона за съдебната власт относно специалния прокурор, който трябва да разследва главния, след като получи становище на Венецианската комисия. Правителството ще предприеме стъпки, като съответно поема ангажимента, че ще бъдат изпълнени препоръките на Венецианската комисия. Според БСП, критиките в доклада са все критики, които левицата е отправила през годините. Докладът за върховенството на закона е опис на държава, управлявана задкулисно, корумпирано, безконтролно и в която институциите, призвани да спазват и да гарантират спазването на закона, не могат или не искат да го направят. Според ГЕРБ, доклада потвърждава необратимостта на реформите у нас. Правителството потвърждава вече поети ангажимент за гарантиране на върховенството на правото в България, като член на Европейския съюз и готовността на страната ни за активно участие в диалога за върховенство на закона и правото. Президента Румен Радев коментира доклада лаконично. Че аз тези констатации ги прави отдавна. Закъснях. Обединените патриоти и ДПС не коментираха доклада. Два протеста в София поискаха оставката на главния прокурор Иван Гешев. В 18.30 от правосъдие за всеки се събраха пред съдебната палата. От трибуната на протеста беше отправена остра критика към работата на прокуратурата и Висшия съдебен съвет. Оттам коментираха и доклада на Европейската комисия, като поставиха оценка среден 3 за върховенството на закона в България. Малко по-късно в района на площад Независимост се проведе традиционния антиправителствен протест. Протестиращите отново прожектираха видеоматериали на фасадата на Народното събрание, а след това се отправиха на традиционното си шествие до Орлов мост. От утре ще бъдат възстановени седмичните брифинги на щаба с актуална информация за разпространението на заразата от COVID-19. В денят започва главният държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев, заяви, че през последните 2-3 седмици броят на заразените е скочил с 30%. Затваряне на училища на национално ниво заради коронавирус няма да има. Към обучение в електронна среда за 14 дни ще минават само отделни паралелки, в които е имало носители на заразата. А когато се установи, че няма нови случаи и всички контактни са отрицателни, учениците ще се връщат в клас.
Ако са засегнати няколко класа, тогава вече може да преминава към затваряне на отделно училище. Ако пък е много висока заболеваемост, тогава вече може да говорим за затваряне на училища в населено място или в отделен регион, ако заболеваемостта е много голяма. Ако има изцяло електронно обучение, то ще бъде по време на грипната епидемия през януари или февруари, категоричен е доцент Кунчев. Едва ли ще се стигне отново и до затваряне на градове и въвеждане на КПП-та. Но главният държавен здравен инспектор напомня, че за ограничаване на заразата е важен не толкова контролът, а по-скоро самодисциплината на хората. Вижте, няма как на 7 милиона народ само чрез контрол ние да наложим носенето на маски. Всеки има глава на раменете, може да прецени това важно ли е за него или не, отговорен ли е към останалите, защото забележете, носенето на маска по-скоро е отговорност не към собственото, а към чужото здраве. А сутрин в час пик в градския транспорт във Варна автобусите са препълнени. Затова сигнализираха зрители на БНТ. Хората не смятат, че е уместно да се возят притиснати един в друг, в условия на пандемия, на фона на призиви от страна на лекарите за спазване на дистанция. Имам, да, притеснение. Въпреки, че слагаме маски, но все пак съществува риск. В градския транспорт в столицата обаче картината е обнадеждаваща. Пътниците, особено по най-натоварените линии, изглеждат стриктни. Носят горе-долу. А правилно ли ги носят, защото виждаме по-често? Не ги носят правилно. Мисля, че тези малките ученици не носят. По-малките ученици. Те по-смятат, че са недосегаеми. Нашите мерки са в тази посока да се повиши максимално дисциплината на гражданите и на нашите служители, разбира се, за да може да се пазим взаимно. По данни на Центъра за градска мобилност от 23 юни до момента в градския транспорт са съставени 140 предупредителни протокола и над 60 акта за административни нарушения. Проверените превозни средства са били над 2500, а инспекциите през следващите месеци ще зачестят. А в Търговище ново огнище на COVID-19, в частен хоспис, заразени са 29 души, 7 от тях са от персонала. Предполага се, че вирусът е достигнал до социалното заведение от заразен служител. В хосписа живеят 38 възрастни. От март свижданията там са забранени. Въпреки това, коронавирусът е проникнал в социалното заведение преди седмица. Първият случай е на заразен служител, който е полагал грижи за хората. От тях 22 с положителни проби за COVID-19. Чехия и Словакия въвеждат извънредно положение, за да се справят с втората вълна от коронавируса. В Словакия то влиза в сила от утре за 45 дни, като не се предвижда строга карантина. А в Чехия срокът е 30 дни и започва да тече от понеделник след изборите за Сенат и местни органи на властта. Други европейски страни също променят мерките, за да овладеят заразата. Резкият скок на заболели от COVID-19 в Чехия не усуети местните избори и изборите за Сенат, които са насрочени за уикенда. Хиляди хора, които са под карантина, вече гласуваха безопасно в специални изборни секции. Процесът протича така. Колата пристига, шофьорът не излиза от нея и всичко става, докато той стои в колата. С извънредното положение, което влиза в сила след изборите, ще се ограничи събирането на хора до 20 души навън и 10 на закрито. Ще бъдат затворени някои училища и спортните събития ще се провеждат без публика. В Испания съчетават ограниченията с масово тестване. Жителите на Оркаситас, един от кварталите под карантина на Мадрид, минават PCR-тестове, но дори отрицателен резултат не отменя мерките за района. Той се напуска само срещу документ от работа, училище или болница. В Русия не се планират нови мерки, въпреки че новозаразените с коронавируса за последния месец се отбоиха. В Москва залагат на контрол върху носенето на маски на публични места. До сега са глобени над 85 000 души. Ситуацията е неприятна. Според мен мерките трябва да се прилагат по-строго, така че всички да носят маски. Много хора ходят без маски и това е тревожно. Кметът Сергей Собянин посъветва по-възрастните московчани и хората с хронични заболявания да не излизат навън. Учениците ще бъдат във ваканция от 5 до 18 октомври. Съединените щати Джо Байден и Доналд Тръмп влязоха в яростен сблъсък. Двамата претенденти за Белия дом застанаха лице в лице по време на първия си телевизионен дебат в Кливланд, Охайо. За победител анкетите след шоуто и букмейкерите определиха 78-годишния Байден. Кандидатът на демократите води с преднина между 7 и 10 пункта пред президента Тръмп.
Дебат на висок глас, хаотичен, накъсан, с обиди и лични нападки, с постоянни нарушения на регламента, често дразнещ за зрителите. Без ръкостискане и без излишни прояви на джентълменство. От самото начало до 90-та минута президентът Тръмп приложи очакваната си тактика – да прекъсва постоянно опонента. Резултатът – говорене един върху друг и на празни опити на водещия Крис Уолъс да въведе ред. Няма да отговоря на въпроса. Какъв е въпросът? Защо няма да отговорите на въпроса? Искате да увеличите броя на съдиите във Върховния съд? Ще мукнеш ли, човече? Искри прехвърчаха по всички теми – от икономиката, расовото неравенство, Върховния съд и данъците на Тръмп до пандемията от COVID-19. Вие щяхте да загубите повече хора, много повече хора. Щяхте да се забавите с месеци. Много хора умряха и още много ще умрат, освен ако той не стане по-умен и по-бърз. Той не може да ви отнеме възможността да определите изхода от тези избори. Ако победя, ще го приема. Ако изгубя, ще го приема. А той, между другото, казва, че не е сигурен какво ще приеме. Като слушам Джо Байден да говори за преход, нямаше преход, когато аз печелих. Аз печелих изборите. И ако погледнете измамницата Хилари Клинтон, ако погледнете всички различни хора, нямаше преход, защото те се опитаха да ми направят преврат. Тръмп постави под въпрос интелигентността на Байден, който пък го нарече клоун. Дебатът в Кливланд беше първият, до вота на 3 ноември има още два. Някои го определиха като най-слабия в историята на изборите, други като сблъсък, който няма да има никакъв ефект върху нагласите на избирателите. У нас пореден политически скандал с американско участие. Премиерът Бойко Борисов и военният министър Красимир Каракачанов да бъдат изслушани в парламента дали са договаряли доставка на нови 8 изтребителя F-16 с Lockheed Martin зад гърба на Народното събрание. Затова призва лидерът на БСП Корнелия Нинова. Да дойдат в парламента и да отговорят. Не само на народните представители, а на българското общество. За какви параметри на сделката става дума? Кога се предвижда тя да започне? На каква стойност и за какъв срок? Предвижда ли бюджета за 2021 година средства за финансирането на тази сделка? Искаме да питаме министър-председателя 5 милиарда заем от миналата седмица за това ли са? Проектът е гласуван за 16 самолета. Първите 8 са при тези условия. Следващите 8 ще бъдат при различни условия. Надявам се, че при различни цени. Така че не виждам цялата тази шумотевица, защо беше дигната. В края на краища някои от народните представители би следвало, ако не си спомнят какво са гласували, лесно могат да го проверят в деловодството на парламента. Много ясно е казано, че в момента държавата България сключва договор за 8 самолета. Следващите 8 са въпрос на друг договор. И тези, както ви е известно, договори не стават с размяна на писма, а стават с процедура, която минава през Министерски съвет, минава през парламент, където се гласуват средствата и така нататък. Това е втория етап, втората фаза за модернизация на българските ВВС. И тези самолети, като попълване на цялата ескадрила, ще допринесат до пълна оперативна готовност на българската изтребителна авиация за участие за изпълнение на всякакви мисии и за носене на дежурство. Аз считам, че всички български държавни мъже и жени знаят какво е значението на тази сделка, така че се надявам на положително разрешаване. Варненци се оплакват от шумни мотори и автомобили, които нарушават спокойствието им, особено през нощта. Те поискаха да се увеличи контролът над водачите на такива машини или да се променят нормативните уредби. Има ли как проблемът да бъде решен? Репортаж на Нивалина Няголова. В късните часове през летните месеци едва ли има някой, който да не е чувал рев на двигател от мощен мотор или автомобил. При всички случаи трябва да има контрол върху това. Да си има места, където и те да си карат и да си се чувстват свободни. Ако кара с нормални предавки, нормална скорост, това няма да се получи, няма да има този звук, няма да има тези децибели. Жители на Варна настояват шумните машини да бъдат ограничени по някакъв начин. Правите отсечки, където са магистралите вътре в града, има подадени сигнали, включая и Левски, който предразполага за такъв тип
Едно от предложенията е да се променят изискванията за допустимия шум при мотоциклетите. Така машините, които нарушават спокойствието, ще отпадат още при техническия преглед. Това обаче противоречи на заводските настройки и на изискванията за безопасност. Една малка спънка, в която може най-често да бъде направена както с гумите, така и с шума на мотоциклета. А това са основни неща, важни за безопасността на един мотоциклетист. Повечето мотори са по-шумни, с идеята да бъдат чувани. Защото знаете, че 5-5-та в града с мотоциклети са доста. Оправданието на всеки един шофьор, на каквото и друго МЕПС да е бил, не го чух, не го видях. От мотоклубовете признава, че проблем с нощното спокойствие на варници има, но той е причинен от любители на екстремните усещания, които организират така наречените гонки в градовете. Новините в развитие следете в сайта ни bnetnews.bg и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и във Facebook страницата на Посвети у нас. Следва спорт с Нора Шопова. Спокойна нощ!